Фокусникът има 9 гълъба и 7 зайчета. Един дресьор има 4 тигърчета и 2 мечета. Ама какъв е този цирк? Това е цирк Дино! Смятай с магнитчетата от Данонино и си направи цирк с играчките от Веселино. Около светско пътешествие! Къде отиваме, Дино? С картата на света и новите магнитчета от Данонино с различни държави можем да отидем където си поискаме. Магнитчетата събери и света с Дино обиколи. Подарък, карта си вземи. Хей, деца! Знаете ли кои животни променят света си? Като хамелеона. Вижте, той смени цвета си, както моята лъжичка. Новите лъжички променят света си, когато замразявате Данонино. Събери всички лъжички. Децата растат и се учат да правят добрини всеки ден. А ти се грижи за тях с вкусно Данонино с витамин D за подкрепа на имунната система. Данонино – голям поръсни, големи добрини прави. Направи си замразено Данонино и събери 7-те уникални пиратски лъжички. Данонино съдържа калций и витамин D за нормалния растеж на костите. Данонино за вкусни игри, където и да си. Децата растат всеки ден и започват да откриват света. Изберете за тях Данонино с калций и витамин D и подкрепете техните приключения, като участвате за вълнуващи награди. Купете Данонино, регистрирайте касовия абон на сайта и имате възможност да спечелите една от 3-те седмични награди или уикенд за цялото семейство, изпълнен с забавления.